ще прочета едно стихотворение, което писах преди доста години, когато имах проблем и бях в болницата с кръвното налягане. И нека първо да го прочета и после ще ви кажа няколко думички. Болен. Лежейки в болничната стая, взирам се в тавана бял. Душата ми се штура в безкрая, болката пронизва ме пък цял. Обливам се в пот студена и веднага тя изсъхва на гърба. Сестрата търси синята ми вена, игла забива и потъвам в съня. След няколко безсънни нощи и пълни совкани дни, настъпва утро светло, чисто и здрав съм вече аз. Нали? Това кратко стихотворение тогава, сега накарал ме самия момент да го напиша. И от тогава минаха доста години и искам да ви кажа, че съм изключително добре и нямам проблем с кръвното налягане. Изхвърлих всички лекарства в къщи, пък да не говорим, че покрай други проблеми в къщи имахме един шкаф с такива. Ако искате да разберете нещо повече за това, как премахнах хапчето за кръвно и какво правя сега, в момента, за да съм добре, можете просто да ми пишете. Ще се радвам да ви бъда полезен.